Бих препоръчал конференцията на всички колеги от региона, защото смятам, че темите, които се разискват, са много добре фокусирани и са свързани с актуалните предизвикателства, които имаме в нашия регион. Казвам се Иво Тасев и идвам от IT Works. IT Works е българска компания, която работи в сферата на киберсигурността и управляемите услуги в киберсигурността. С много добро впечатление от конференцията. Харесва ми отличната организация. Също така разнообразието от теми, които покриват стратегически теми, технически теми и също така възможността за колаборация с много колеги. Да, бих препоръчал конференцията на всички колеги от региона, защото смятам, че темите, които се разискват, са много добре фокусирани и са свързани с актуалните предизвикателства, които имаме в нашия регион. Със сигурност възможността да разговаряме очи в очи с представители на глобалните компании, които налагат тенденциите в нашата сфера.